на Локомотив Александър Томаш. Господин Томаш, равен са в последния кръг от редовния сезон. Коментар ви за двубоя. Може би откакто аз съм тренирал на едно от най-слабите на първите времена. Може би и аз съм много нещо. А така, допълнително може би натоварих футболистите с цел, която аз им поставих. Тя ще стане вътре с баканата. Не играхме освободено. ЦСКА, както всеки един отбор не показва уважение, последните мачове играят по хорно различен начин, когато играят срещу нас. Това означава, това го казвам всеки път на областите, че противниците ни показват огромно уважение, като са винаги на макс, на максимум срещу нас. Това не задължава. ЦСКА изтърваха ситуация през първото, но мисля, че даже нямаме положение за гол, но просто по време мисля, че много по-добре стояхме на терена. В крайна сметка, както можеше да спечелим, така можеше да губим, може би това е реалния резултат. Благодаря ви, колеги, заповядайте за въпроси. Изместихте Левски от четвъртото място, но тук пропуснахте възможността да тръгнете с две точки. Как ще коментирате, предполагам, за тази цел? За тази цел визирахте? Аз на мечти и на цели съм голям. Въпросът е да го предам на футболистите. Вижте, да, фактите говорят. Второто най-добро нападение. България е четвърто място. Но липса ни класа. Ако искаме нещо да градим, липса ни класа. Днес имаше един футболист, който ми отбеляза гол. Аз не искам да се радвам с него. На какво се дължи толкова често това, че защитата се пропукваше, Карагерен вкара гол, но изпусна може би три осъди. Ами вижте гола, който получихме, ситуация, с които грешки не растежа. Млади момчета, днеска ние започнем с 5 човека по 20 години и ЦСКА с 4, 9 млади български футболисти на терена. За българския футбол е добре, за мен е, но не спечелихме. Но трябва да бъдем реалисти, в крайна сметка. Казахте един футболист, който отбеляза, взехте Карагрен, не искате да се разделите с него. Вие се разделихте с други основни футболисти. С тях искате ли да се разделите? Вижте, аз много съм наясно с политиката на клуба и никога не съм искал да се разделям с всички, които са подали. Но в крайна сметка аз трябва да се съобразявам с това нещо. Аз не издържам клуба и не варя първи цели си. Така че ги приемам нещата. Просто казвам, че ние за този период, как съм тук, можем да имаме отбор, който да е реален претендент. Не само за Европа. Не махам го отговорите. Мисля, Томас свърши редовния сезон, следва плей-офф на фаза. Няколко думи за това мисля, че това е че... Най-хубавите мачо. Играем също най-добрите отбори. Тук е момента тези наши млади футболисти да се покажат това, което направи Тошко днеска. Израства. Много неща има, които трябва да подобря. Ефе, младо момче също, който може да израсте. Паскалев, на който също му се даде шанс. Иво, Христо, всички трябва да се наслаждават просто. Всеки един е отдаден и дава всичко от себе си. Има, кажем, първо по време, още не ми хареса. Но има и такива моменти. Трябва да се съобразим с тях. Усети ли си липсата на Евангелие? При първото програме, как ще усети? В момента, в който излезна в Стара Загора, ви усетихте. Така че вие ми задавате въпрос с отговор, който го знаете. Точно как преживя първата еуфория с първия гол? Ами, ще видим следващите 24 часа. Дали ще трябва да го гледам и да го сваляме. Какво стана с Петя Андреев? След изказването ви от Пенгова. Петя Андреев ще остане между мен и него и отбора вътре в Туликаната, какво съм казал. Така че той си има глава на армените, ако по най-бърз начин ме послуша, мисля, че това момче има потенциал. Ако не, ще ми задавате същия въпрос, като как сега за Тошко помните, като отбелязвам голове. Аз тогава мисля, че казах по същия начин. Много е важно постоянството. А не, аз съм сел. На 6 етаж,
къде ще имате на първо? Асан Сьорна. Голяма е възможността битката за Европа да се реши между четвъртия и седмия. В случая предполагаемо може да кажем, че това ще е Локомотив Ботев, който към Алута. Очаквате ли такъв двубой и по-специален нещо бъде? Да, наистина дербито е специално. За журналистите, за феновете и за самите футболисти. Там няма никакво значение кой, каква форма се намира. Значи съвсем коренно различно от другите мачове. Така че ако се стигне до такъв мач, това ще бъде празник с града. По-хубаво това няма. Въпроси, колега? Няма. Благодаря.